Говори Big Brother. Виктор, изглеждаш като 19 годишен девственик, но все пак Big Brother те поздравява. Теодора, Big Brother очаква да предадеш гримовете си. Това Теодора, бе. Аз съм Беба. Теодора има много. Беба една. Искаш тук да избеснея ли? Добре, Беба, дай си гримовете, айде. Аз казах, че гримовете няма да си ги дам, каквото ще да става. Big Brother не е свикнал да му отказват. И аз не съм свикнала да ми подронват авторитета, Big Brother, ама явно за всяко нещо си имам пръв път. Човек, ще останем без вода, бе, дай ги, бе. Човек, не става въпрос за това. Аз ще си дам гримовете и косата. Мен цяла България в първи епизод ме е видяла колко съм естествено красива. Ти разбрах, че всички мъже искат мене в цяла България. Въпросът е друг, въпросът е принципен. Моята истинска коса е до газа. Брат, аз си обръснах брадата. Ма ако искаш си сбръсни задника, бе. Какво ме интересува? Няма нищо.